Майнаци копрайто. Много смешно. Много смешно е, нали? Няма кой да ми прави клипове. Притен се. Ех, майната ти шива. Сега ще падне. Камерата пада. Майната е пада. Мамен. Сега да е гледа. Беше по-голяма му глизада. Както виждате, вече е изяден. Само малко стана така. Падай си, майната. Няма го вече. Няма го изядам. Май, това ще бъде всичко. Не. Има награди, който пише в коментарите, който никой не прави това нещо. Или лайкне, ще му дам награда. Ако има Xbox, имам. Ако няма Xbox, нямам. Ако взема PlayStation, ще взема игра, която той помоли да вземе. Зависи за кой. И май той ще бъде от този клип.